излезе една. Е, така и вас да трепат вашата мама да еба мръсна. Изроите да еба. Една излезе. Вас да ва трепате така живи и здрави да ва мъчат някъде. Вас да ва мъчат не така да ва трепат. Е, така да бейте вие. Идечко, бе. Що да не снимам? Аз съм си в нас, бе. Е, така вас да мъчат някъде да ва трепат. Здрави. И какво? Излизат там. Аз да мъчат не така да ва трепат. Живи да ва фанат някъде да ва колат. Да ва дират. Да виждаш едно умре от живота или болно тук. Защото аз не мога да видя. Много лесно от трепите. Ви доктори сте такива. Нали затова си доктор да лекувате, а не да трепите. Са видите хубаво ли сте хубави. Изруди. Рак да ва фане вас.